Кевър. Продължаваме темата тук с моите гости, енергийният експерт Иван Хиновски от Български енергиен именен форум и Виктор Минчев, енергиен експерт, свободен енергиен пазар. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте, благодарим за поканата. Сега няколко теми ще обсъдим. Първо да започнем с тези над 400 милиона евро, които Булгаргаз иска от Газпром. Ако няма споразумение, влизаме в съдебен процес. За това, между другото, си говорихме като ситуация, в която може да изпаднем още в момента, в който Газпром поиска да плащаме в рубли и ни спря природния газ. Какъв е ходът от тук нататък? Какво показва опита на други държави? Вероятно е имало такива арбитражни производства, но все още не сме в тази фаза. Споразумение възможно ли е? Заповядайте. Да. Аз, ако мога да припомня, на времето ние тръгнахме да правим като държава нещо подобно. И след което имаше едно служебно правителство, където министър Росен Христов, нали, под егидата на президента, спряха това, тази инициатива още на времето да си търсиме правата и арбитражите. И тогава е това, което направиха, колкото си спомням, беше, имахме условия, за да можем да продължим преговорите, да се откажем едва ли не от всички наши алтернативни доставчици, всички наши претенции, така че не съм сигурен, че изобщо тази претенция, която в момента изведнъж я възстановяват, дали изобщо ще мине. Добре. Господин Хиновски? Аз смятам, че ние изпуснахме този момент, в който трябваше да декларираме щети. Кой е този момент, за който говори господин Минчев? Или... След като се оказа компликацията с спиране на газа, заради това, че ние не приехме условието за плащане в рубли, което не, експлицитно не е оказано в договора. Тоест, ние бяхме длъжни да декларираме отклонение от условията в договор. Но това не е направено. Както в много случаи ние тихомълком се снишаваме, има един такъв български глагол. И според мен изпуснахме момента да декларираме щети. А то беше веднага след спирането, в кратък срок след спирането на руските доставки. Това деклариране обаче не се ли случва вече във фазата на арбитражното производство? Не. Имаме договор сключен с тях. Според условията в договора ни трябваше всички отклонения от договора страните да реагират. България не реагира също това. Много го обсъждахме, между другото. В фокуса беше поставена и самата риторика на политиците. Имаше предупреждение по-внимателно да говорят, защото при едно арбитражно производство в бъдеще ще се вземат предвид и позициите на държавата, които излизат от политиците като риторика. Както казах, вероятно изобщо няма да мине в момента този арбитраж. На времето, както господин Хиновски сега каза, всъщност имаше едно правителство на Петков тогава, което направиха адекватните неща и предявиха претенциите. Ето тогава май се случи спирането на природния газ по времето на правителството на Петков. Точно така. И не забравяйте, че имаше страшно много така предсказания за енергиен апокалипсис какво ли още не. Факт е, това не се случи. Всички, които сме активни с пазара, знаехме, че това няма да се случи, но някакси, нали, истерията беше прекалено голяма, заради което по-слаби политици, ако мога така да се изкажа, се оплашиха, че ще се случи енергийния политик. Апокалипсис, както видяхме, не се случи, но единственият проблем е, че още тогава не е само политическото говорене в публичното пространство, а и това, че когато те се оплашиха и търсиха да ни гарантират доставките на газ и ни набиха после с поташ, те де-факто се отказаха от всички аргументи, които имаме тогава за арбитраж. Тогава се говореше обаче за един риск. Имаше два варианта. Или ние да предявим претенции, които сме предявили сега в момента, или обаче Русия да поиска от нас пари за това, че не сме си изпълнили договора, който сме сключили с тях. Този риск отмина ли вече колко години? Може би две години по-късно. Както видяхме, ние сме били доста такава коректни и доколкото знам последното плащане и последния транш, ние сме го направили, защото газа се предплаща. Тоест няма основания към момента. Никакво основание. Да. Никакво основание. Русия пък да направи ответен удар към нас. Лошото в тези договори, че те са плащаш или получаваш. Така че тук има много нюанси, зависи изключително много от изкуството на
на юристите, как ще направят претенд клеймовете пред Международния съд и така нататък. Но опитът показва, че никой в Европа, всички, които са претърпели щети, до сега не е получил компенсации. Това е много, много важно. Сега, да кажем също така, че ние към момента, към днешна дата, нямаме подновен договор с Газпром. Той изтече и не е подновяван, нали да, така? Да. Няма нови постъпления по тази тема. Като постъпки имам предвид, не постъпления. Няма, но ние получаваме 60% трябва да бъде ясно на всички, на цялата общественост, че газа, който в България се потребява, 60% от руски произход. Нямаме договор. Макар и да идва от други места, идва, той е пак руски. Идва от Боташ, идва от... Да, всъщност, да, 60%, анализите показват, че 60% от газа е от турската газопреносна мрежа, който е блендиран газ. Да, той е миксиран с руски, но това е факт, който толкова битки водихме за енергийна независимост, не успяхме. Добре, какви са вариантите за тази диверсификация? Винаги са били едни да си докарваме газ през терминала в Гърция. Само че отново газа не е свободен. А там какво се случва с този интерконектор? Работи? Ми той ще работи. Той ще работи, ние не го ползваме, защото имаме един безумен договор с Боташ, нали, където се набихме жестоко. Ама Боташ в момента пък ползваме ли оттам количества? Да. Или плащаме? Имаме, да. Разбира се, на безумие. Тоест не е да не получаваме нищо и да плащаме по договора, който се разследва от политиците, пишат се доклади, изпращат се сигнали до прокуратурата. Много малко количества, така ли? В сравнение с това, което може да е, да. Вижте, знаете ли къде е абсурда? И тук се намеса голямата геополитика, тайните лобита политически на Газпром. Тайни сили бавят пускането на терминала в Александрополис, в който България има акционерно участие. Това е зоната, в която България може да получи най-силна енергийна независимост. Той проект се бави, той се отлага, всеки път се отлага с 2 години. Не знам, в момента трябваше до края на 25 година да влезе в експлоатация, обаче пак разбирам, че има някакви проблеми. Очевидно, че някои сили международни пречат този проект да влезе в експлоатация. Това е проектът, който би ни дал сериозна енергийна независимост. Газова независимост. Но политиката спъва в момента отново. Това метод се предлага много често от някои страни. Процедурни хватки, обжавания на търгове и така нататък. Просто... С Боташ обаче какво ще стане? Защото доколкото чета са започнали обявяването на търгове по споразумението с Боташ, същевременно пак припомням, че пък политици в края на работните си дни в Народното събрание представиха доклад, имаше нарочен брифинг, подаде се сигнал към прокуратурата. Изобщо сериозна офанзива имаше срещу това споразумение. И би трябвало. То изобщо... Има ли основания? То просто е тотално неизгодно. Сега, дали... 13 години, да припомним. Да. Както казах, тотално неизгодно. Това е пример за как не се прави въобще търговия с каквото и да било. Ти не можеш да си отрежеш абсолютно всички възможности. Говоря за 2022, беше мисля, че към края. Когато Росен Христов като енергия министър, той отряза абсолютно всички възможности за преговори с различни страни. Отиде да се моли на Газпром, разбира се, няма как да стане сделка с Газпром, и после отиде да се моли на Боташ. И каквото и да си говорим, Боташ тогава се възползва и нали, си диктуваше условията, каквито си иска. Такъв договор на тази планета, някоя друга държава, някъде да е подписвана, не се е случил и няма и да се случи. И нормално хората искат да го развалят. Само че как да го развалиш? И затова е офанзивата. Нашите експерти, това е, все още го пазим в тайна, нашите експерти имат въз основа на анализи. Не, аз не да кажа нищо конкретно, но ние имаме модел и схема и стратегия как този договор може да стане печеливш. Не искам да излагам цялата теза тук механизма, защото дойте те първа ще се обсъжда, но това е което е правено от, в този екип участват хора от Българтрансгаз и от Българгаз и бивши ръководители на бранша. Така че ние скоро ще излезем, най-вероятно с пресконференции, ще напишем и официално писмо до министъра да го информираме какво предлагаме.
И смятам, че ще стане интересно. Но вижте, това безспорно, това е един абсурден договор. И аз ще ви кажа само една цифра. Той е правен при съвсем грешни допускани за количества, внасени от Турция. Това е голямата грешка. Значи, експертите, които са прогнозирали и са правили стратегия за за внос на газ, са допуснали огромни грешки. Не има само ли тук това, обаче оправдание от гледна точка на момента, в който са правили тези изчисления? Няма никаква, защото вече се беше отпушил пазара. Точно така. Това беше направено в един момент много погрешен. Защо? Вижте, две цифри викам само. Не може ние да плащаме на такса пренос 7 долара на мегават час, а Турция да плаща за пренос пред нашата система 4 долара. 4 спрямо 7. Това и изразява в концентриран вид огромната несправедливост на този договор. Необективността му. Добре, господа, да отидем и към една друга тема, която вчера също беше коментирана и тук в предаването ни. Хората всъщност се вълнуват изключително много от цените на тока. След предупреждението, заявлението на министра на енергетиката господин Малинов, че тока от юли месец може да скочи като цена, дойдоха и големите въпроси. Сега, възможно ли е това? Аргумента е дефицита, големия дефицит в енергийния фонд. И на всичкото отгоре ще се взимат мерки, за да няма шоково поскъпване, увеличение на цената. Значи, много ме радва всеки път, когато казват големия дефицит на енергийния фонд. В енергийния фонд, грубо казвам, дефицит няма. Това, което няма, е всъщност съпоставане между прогнозите на някакви енергийни експерти, които твърдяха, че потреблението ще ни се дига десетки години напред и цените ще се дигат и въглеродните квоти ще се дигат, които са основно нещата, от които фонд сигурност на електроенергийната система печели. И факт е, че пазара като цяло се нормализира. Чрез световния технологичен енергиен преход цените постоянно върват надолу, а ние тук се опитваме да поддържаме едни стари, устарели пазарни механизми от 1970 година. Докато не си реформираме начин, по който се захранва системата и въобще се върват паричните потоци. Тук визирам Марица Изток 2 и въобще целият Марийски басейн. И докато ги финансираме тях да работят на максимална мощност, а не като пикови електроцентрали, до тогава винаги ще се чудим откъде да вземем допълнително пари, за да финансираме тази неефективност, която е там. И вчера питах и днес ви питам и вас. Има ли политика в подобни изявления или има реални основания, аргументи, мотиви, за да се отправя това предупреждение, че и мерки да се предприемат? Има политика. Вижте, значи, тук се смесват два процеса. Аз смятам, че тук има голямо неразбиране. Министъра прави прогноза за повишаване в случай на либерализиран пазар, който беше отказан. Връщане старата схема. Отложи се това нещо. Отложим се една година. Отделен въпрос е, че ние пак ще го отложим сигурно, защото нищо не се прави. Има изключително важни неща, които трябва да бъдат направени. Нормативни документи трябва да бъдат разработени за механизма за компенсиране и така нататък. Няма да се спира на това. Въпросът е, че другото, връщането обратно, няма видими основания в микса на така начинът регулиран пазар да има такъв ръст в повишаване цените. Защото 60%, 80%, той ще бъде базиран на енергия от Таинско Зодуи. И то на непазарната цена, посочена от регулатора. Разбирате, това са абсурдни. Нашата енергетика се движи от една централно, една командно административна система. Което е абсурд. В 20 век аз бях скоро на един конгрес в Прага. Аз виждам какво правят чехите, словаците. Либерализират се процеси, обективизират се след цени. Ние тук продължаваме със схемата. Добре, защо се някои политици от тази стъпка и изпращат своите страхове към хората? Защото, вижте, сега сме в такъв период. Сега сме в такъв период преди избори. Всички казват, ние ще вземем. Аз говоря за изявления преди старта на официалната кампания. Още в дискусии в парламента сме чували. Защото либерализацията при тези неподготвени условия. Ама разбирате, това е естествено. Ако ние не бяхме подготвени, пускането на пазара от 1 юли ще има хаос. Не само това. Всички компенсации между цената на тази прогнозна цена за бита и реалната борсова цена трябва да бъде
компенсирана от някъде, от някакъв механизъм. Той е определен да бъде фонда СЕС, сигурност на електроенергийната система. Само че фонда в момента е в най-слаба позиция, защото той не получава средствата, които по проект, по закон, фонда сигурност на енергийната система, т.е. фонд ФСЕС го нарича. Е, има едно нещо, което изключително, то е много модерно мислене, трябва да бъде предложено. Защо фонда СЕС, защо Министерство на финансите и Министерство на енергетиката не помислят за други альтернативни схеми за попълване на фонда? В фонд по закон, фонда СЕС може да бъде пълнен от продажби на активи в енергетиката или други приходи. Ние казваме, искаме ефтин ток, обаче като дойде момента до влизане на частен капитал в бранша, всички казват не. Няма да продаваме акции на дружества и така нататък. Кои са позитивите да влезем на либерализирания пазар и да излезем от регулирания? За битовите потребители. Основната позитива за битовите потребители, ако и говорим за текущия пазар, е, че ще им падне цената. Но другата позитива, която е цялостна българска, е, че политически зависимости в енергетиката. Ние ги знаеме. Има едни хора, които им се обяснява през 5 минути, че ще си загубят работата и да гласуват по правилния начин. И старта на кампанията може да беше тук преди няколко седмици, но говоренето за хайде да спасяваме Маришкия басейн се случи малко отпреди това, когато на политиците вече им стана ясно, че отиват отново към избори. Тоест, а преди това всички бяха хайде ще либерализираме пазара най-после. Тоест, макар тази истеричност да започне малко преди кампанията, всъщност причината си беше кампанията. И това е нещото, което е една от основните причини толкова години да не се прави нищо в енергетиката. Защото винаги то си е политически проблем и много хора го правят политически проблем, както на времето имаше политически проблем с тютюнопроизводството, ако си помня. Абсолютно същата история, само че нали сега се разиграва в енергетиката. И докато нямаме един политически гръбнак, който да застане и да събере бранша и да каже хайде да се разбереме как ще си трансформираме бранша, и никога няма да се случи такова нещо. А и просто нека да погледнем истината в очите. На някои хора това им изнася. На някои хора им изнася да държат страшно много хора в шах. Защото това, което казвате, не ме карате, се чувствам оптимист, че процесите ще тръгнат гладко след изборите. Финални думи от вас, господин Хиновски. Ами цената за бита ще бъде овладяна чрез максимализиране в микса на енергия от АЕЦ Козлодуй, което е релативно най-ефтината енергия. Искат по-скъпа не е най-ефтина тарифа. Между другото, вчера са входирали искането си към КЕВР. Те са по-ниска, да. Точно по тази причина. Това е политическо действие, но аз атомата я разбирам. Тя не може да действа извън някакви правила в държавата. Въпросът е, че най-скоро и трябва средства и тези 30% и бяха нужни, защото тя прави ремонт и поддържа, презарежда с гориво, готви се за нов проект голям. За мен това е неестествено, но временно преди изборите. Аз смятам, че след изборите много неща ще се променят. По друг начин ще изглежда. Добре. Ще ви поканим тогава след изборите отново, за да видим, ще направим един разбор. Какво се промени, какво те първа има необходимост да се пипа с този гръбнак политически, който ни е необходим. Да. Голям скептик съм. Не, вижте, много е важно да се слушат експерти. Много е важно да се слушат експерти, да се събира компетентно общество от хора, които дават идеи. Не във всичките... Ама вие май си имате среда енергийните експерти поне за разговори. Ама не ни питат. Да. Благодаря ви още веднъж, господа, за това гостуване. Реклама сега и продължаваме напред с останалите ни теми. Уважаеми зрители, петък е хубав да ви е деня. Напомням ви, че сме на финала на работната седмица.